Здравейте! Днес ви представям един инструмент, отново, който ползвам от поне 10 на години, който е правил Станен танк. Знае за какво става въпрос, който не е правил, сега ще ви обясня. Да отбележа, че цялата стойка е подравнена на плосък шлайф, за да може всичко да не е точно. Да кажем, че това не е станения танк. Вкарва се, хваща се за ръкастото с тази стяга, вземем материала за дръжка, подлага се отдолу. Дали ще го хванете? Аз работя с тези стяги, защото ми е по-удобно. Ако на вас ви е по-удобно, направил съм крикове, обикновен крик. Подлага се материала, разпробива се, обръща се и се повтаря операцията за другия черен. Използвам също ето тази стойка, която ми се налага, особено при сгъваемите ножове, понеже материала не винаги е прав. Лайнер, залепен материал, този вече е разпробит. Подлага се, пак с крикчетата или с стягата и се пробива през отворите. Другото, което искам да отбележа, за което ползвам много при фиксираните ножове, този инструмент, ето това. Хващаме острието наобратно. И взимаме ето този инструмент, който не е запознат. Това е високомер. С този високомер трябва да отбележа също, че повърхността, върху която се работи, трябва да е почти идеално равна. Избираме, задаваме по-точно височината на тази част на острието. Тук е около 35, острието е с дебелина 4, правим го на около 33 и изчертаваме острието, т.е. дръжката. По този начин имаме идеална линия острие спрямо дръжка. Обръщаме, ако имаме съмнения, изчертаваме наново и всичко не става право. Още един вариант. На този инструмент, за какво може да се ползва. Хващаме тази шина вертикално, слагаме ножа, хващаме го за ръкастото пак с стяга или както ви е удобно и изчертаваме височината на гарда. Аз тук правя едно вкопаване и го правя по този начин. Изчертаваме от едната страна, изчертаваме от другата и имаме идеално вкопаване по височина от двете страни. Пак казвам, който го няма и да се вземе един такъв инструмент, ще се спести много главоболие. Благодаря за гледането.